Добре, благодаря ви. Това беше Боряна Тенчева, главен редактор на Бургас Инфо. Сега на телефона включваме и самият Петър Низамов. Здравейте, господин Низамов. Здравейте. Каква точно е вашата гледна точка? Да. Ще ви помоля да ме оставите да се изкажа, защото ответната страна имаше тази възможност. Слушаме ви, да. Изпратил съм ви и свидетелството ми за съдимост на имейла. Надявам се да го покажете, където красноречиво и ясно пише не осъждан. Така че дадено на съд Бургас на 30 ноември 2017 година. Това е официален документ. Така, и слушах лъжите, които бяха изръсени в ефир от една, не мога да е мерка медия. Първо ще кажа защо съм завел делата толкова късно. Защото първо са тези медии, които са осъдени, не са клеветяли и са лъгали по мой адрес само в една статия. Заведох дело само за една статия, за да им дам шанс да ми се извинят. В момента те продължават да твърдят същите неща, за които вече са осъдени. Те говорят, в момента тя каза, че аз съм човек, който присъства в криминалните хроники, което е абсолютна лъжа. Извършител на побой също така беше. Абсолютна лъжа. Участвате ли в подобни неща? Разбира се, че не съм участвал никога в такива неща. Въпросния побой, те са казват, че са приписали прес съобщение от МВР и от прокуратура, което е абсолютна лъжа. Надявам се, ще ви изпратя и прес съобщението, и статиите, за които са осъдени. Там в прес съобщението никой не казва, че съм извършил деянието, а че съм обвинен в извършването, последствие оправдан изцяло от съда на всички инстанции. В пресъобщението има квалификации от рода на пият, мутра, криминален и така нататък. Тези определения ли ви обидиха? Това не са обидни само квалификации. Тези квалификации са кривити, защото в тези думи се съдържа обвинение, че съм извършил някакъв побой. Защото пише пиячите от Фубокс. Тоест, аз съм извършил побой в тази дискотека, което е много интересно. Но в същото време... Съреги за това, защото те не отразяваха делото обективно. Съреги за това, че те не показаха, че след един месец след това нещо, двама човека, които са извършили въпросния побой, са дошли в полицията и са си признали за извършването на този побой. Това, че самият бит човек и неговите приятелки, които са били в момента с него, в съда казаха, че никой от... че аз не съм ги докосвал, че мен не ме познават, а тези, които се признаха, те са го били. Чакайте, това нещо не е... Имаме само още една минута. Чуйте ме. Извиняйте, ама за ответната страна давахте много повече време. Поравно е времето. Поравно е и за двамата. Довършете. Поравно е времето. Значи, поинта искам да кажа, че аз исках отвод на колкото съм бедно заседание. Това може да го прочитите и в тяхната медия, те са го отразили. Те бяха против този съдя да бъде отверен. Те искат този съдя да гледа делото. Не мога да разбера сега в момента какво искат от същия съдя при положение, че те настояха в съдебно заседание, той да гледа делото. Моето поведение какво било съдебна зала. Да, обвиниха ви в симпатии към спрямо вас. Вие познавате ли го съдията лично? Абсолютно пълна. Как може да твърдите такова нещо? Разбира се, питам ви. Не го твърдя, а ви питам. На негово място на много малко ги осъди съдята. Всеки друг съдя ще да ги осъди на много повече. Той, това, което те твърдят, че има бил ликвал след съдебно състояние, да говоря на четири очи, не. Той събра мен и ответницата по това дело и ходатайстваше пред мен аз да си отегля иска срещу тях. Това беше срещата след съдебното заседание, което аз го имам документирано в записи. Добре. Освен това, единственото мое поведение в съда е това, че съм ги записвал, докато те обиждаха и клеветяха. Но те не могат да говорят от името на всички журналисти при положение, че днеска има коментари от много ваши колеги, които ме окоразяват да продължавам борбата с такива клеветнически журналисти, които срамят гилдията ви.
и извинявайте, не трябва да подражавате на една медия, която със сигурност вече не е медия, наричана ТИСПИ, която клевети хората както си поиска, но за тяхно нещастие и за мое щастие и за тези запис, който се вижда всичко, че те лъжат. Накрая, само още един въпрос. Докъде стигна случая с колегата от BTV Петър Джанаваров, с който имахте стълкнувания в Асеновград? В момента има образувано досъдебно производство с колегата ви Петър Джанаваров за нанасяне на лека телесна повреда срещу мен в следствието в Пловдив. И в момента той се предстои да бъде обвиняван за това, защото излезе запис, който се вижда от близък каданс, защото Асеновградската телевизия, как той ме удря без причина, без неоснователно, без абсолютно да очаквам и ми събара телефона, което аз не му отвръщам на панче. Това е абсолютно поредна клевета и искам да кажа, че делата... Добре, благодаря ви. Благодаря ви, ще следим случая. Това беше Петър Низамов, който съди журналисти в Бургас.